Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от Desktop.bg. Линк в описанието. Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Darksiders. И предишният път пречукахме жалеещата, щях да кажа пак жалеещата, Авана, грозната. И извадих сърчицето и би търда някъде тук при мен. Ето го. А, не. Абе, тук някъде. Сигурен съм. Също. Хаос форма. Ноп. За сами способностите. Къде е това сърце? Абе, тук някъде. Трябва да го занесем при този. При Самаелеца. Нали? Който е в затвора. Който ще ни даде нещо друго. Но! Тук виждам нещо. Това продължава. Къде продължава това? На картата продължава това тунел. Тук има нещо, което пропускаме. Може би е нещо интересно и яко. Но... Я да видим. Мога ли да се кача тук? Не. Може би мога да летя с това? Вече забравих кое се летиш. Както е? Добре. Не, с това не мога да летя с това. Отивам, да. Имаме да пазаруваме също. О, нещо става. Ето готово. Уоу. Welcome back, horseman. You could have knocked, but I suppose that isn't your way, is it? Why are you here? Strange question, seeing as how you're the one broke into my house. You weren't always the Black Hammer. You huddle in exile, a hermit among tombstones. Why? What role did you play in this, Ulthane? Horseman, I've got something for you. A fair bit of work, but it's a bit dainty for me. It'll serve you better. Oh, pishtak! You didn't answer my question, old one. Maybe I like the scenery worth it to you. You asked for my help and I gave it. You go on being ungrateful, and I'm liable to get upset. Do I look like I'm afraid of death, boy? It's not death you should fear. Голям тупиштак. Милост! О, achievement unlocked, an old friend. Красиво направен пистолет, който покосява враговете с неспиран... Неспирен картеч от свръхъестествени патрони, за да стреляш. Окей. Свръхъестествени патрони. Какво чука то, бе? Get off of my property! For more pigeons come looking a crap in the yard. Окей. Хубо. Имам пиштак. Good to see you again, horseman. Кво? Не, бе. Тихо. Имам си пиштак. Я да видим тая карта, какво става? О, това е изцяло нова карта. Добре. Продължаваме напред, е. Я чакайте. Ха! Голямото пиштак! Това е много яко. Си замотвори се. Така, мога ли да? Имам ли патрони? Чакай. Това е брутално. Йо, къде са ми патроните? Пиши ли? Въобще има ли патрони или всичко е безкрайно?
това е кефи, но... Я! Така, сега, целта ни е да върнем сърцето на този Самаел и също така да напазаруваме, защото имам супер много души и трябва да си купа разни работи с тия души. Обаче, аха, тук мога да напазарувам, май. При това, аха, да, ето. Здрасти! Добре. Old Voldem's got something new for you. Продавам му. Old Voldem's got something new for you. Имаме 11 000 души. Уражен майстор. Зловат подобрение дарява на война, повишено развитие с оръжието, усвоявайки щети с тях. А усивайки щетите с тях. Добре. Острота. Ударни патрони. Увеличава количеството щети причинени. Ой. Това беше грешка да ми дават оръжие. Сега всичко, което искаме да го направя, да е изродско оръжие. Дори някакви комбота, чакайте да видим. Меч, оръжие, гняв. Меч. 180 градуса, орбитално разсичане, комбо, вихър. Нещо по-лесно. Тя ще ги е в гарена. Добре, апгрейднах си комбота, което май не беше много оферта, но няма значение. Нещо за 300 душички няма ли? Добре, как те де? You've given the griever something to cry about. Well done. Now тихо бе. Сега. Сега. Къде сме? Насам. Добре. Не. Ауч. Я ще покажи пак. Аре. Смееш ли? Така си мислех. Го. А? Това пък как опуснах? Това опускам с мишката, дори не знаех. Добре, след бе. Ой. Кво е това там? Света. Го. Тука плуваме, нали? Дъп. Ай. Ай. Сега, като имам и четирите такова... Дори не знам как се казват. Абе, че... Ух, ти има се сипва, бе. Четирите части за това да имам постоянна изродска форма. Запазвам ли си постоянната изродска форма? Аре бе, дебел. Аре бе. Гледай го на едно. Такова не мога да се качи. А, че си смотан. Виж го бе. Сериозно ли си, аре бе? Моля. Омага, побърквам се. Чакай, тук има... Не. Защо не се катериш, бе? А! Ух! Добре, почнах да се плаша за малко. Там има нещо, мога ли да го... Чувствам се като Рамбо и Терминатор в едно. Но яко. Дей, я да видим какво има тука. О, тук има някакъв съндък. Имам ли още това, дето ми разкрива съндъците? Не. Добре. Гневен къс. Чакай, това не го ли събрах? Кво? Артефакт, добре. Абе, това не го ли събрах, бе?
Е, това нали го бях събрал, бе? Защо? Не се ли запазва, това е гадно. Какъв път... Сета. Както и да. Искам да видя къде ни отвежда този тунел. Тунел на тунелите. Но имам си пиштак и живота няма как да е. Упс, не исках това. Чакай малко. Не. Мога ли да? Как да? Стой! Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Dark Siders. И предишният път пречукахме жалеещата, щях да кажа пак жалеещата, ебана, грозната. И извадих сърчицето и би трябва да е някъде тук при мен. Ето го. А, не. Абе, тук някъде. Сигурен съм. Също. Хаос форма. Ноп. Това са ми способностите. Къде е това сърце? Абе, тук някъде. Трябва да го занесем при този. При Самаелеца. Нали? Който е в затвора. Който ще ни даде нещо друго. Но! Тук виждам нещо. Това продължава. Къде продължава това? На картата продължава това тунел. Тук има нещо, което пропускаме. Може би е нещо интересно и яко. Но... Я да видим. Мога ли да се кача тук? Не. Може би мога да летя с това? Вече забравих кой се летиш. Както е? Добре. Не, с това не мога да летя с това. Отивам, да. Имаме да пазаруваме също. О, нещо става. Ето го то. Уоу. Welcome back, horseman. You could have knocked, but I suppose that isn't your way, is it? Why are you here? Strange question, seeing as how you're the one broke into my house. You weren't always the Black Hammer. You huddle in exile, a hermit among tombstones. Why? What role did you play in this, Ulthane? Horseman, I've got something for you. A fair bit of work, but it's a bit dainty for me. It'll serve you better. Oh, pishtak! You didn't answer my question, old one. Maybe I liked the scenery, was it to you? You asked for my help and I gave it. You go on being ungrateful and I'm liable to get upset. Do I look like I'm afraid of death, boy? It's not death you should fear. Голямото пиштак. Милост! О, achievement unlocked, an old friend. Красиво направен пистолет, който покосява враговете с неспиран... Неспирен картеч от свръхъестествени патрони. За да стреляш. Окей. Okay. Свръхъестествени патрони. Какво чука то, бе? Get off of my property! For more pigeons come looking at crap in my yard. Окей. Хубаво. Имам пиштак. Good to see you again, horseman.
Какво? Не бе. Тихо. Имам си пищак. Я да видим тая карта, какво става? О, това е изцяло нова карта. Добре. Продължаваме напред, е. Я чакайте. Ха! Главното пищак. Това е много яко. Си замотвори се. Така, мога ли да? Имам ли патрони? Чек. Това е брутално. Йо, къде са ми патроните? Пише ли? Въобще имам ли патрони или всичко е безкрайно? Това е кефи, но... Я! Така, сега. Целта ни е да върнем сърцето на този Самаел и също така да напазаруваме. Защото имам супер много души и трябва да си купа разни работи и с тия души. Обаче... Аха! Тук мога да напазарувам, май. При то. Аха, да! Ето! Здрасти! Добре. Old Voldem's got something new for you. Продавам му. Old Voldem's got something new for you. Имаме 11 000 души. Уражен майстор. Това подобрение дарява на война повишено развитие с оръжието, усвоявайки щети с тях. А усивайки щетите с тях. Добре. Острота. Ударни патрони. Увеличава количеството щети причинени. Това беше грешка да ми дадат оръжие. Сега всичко, което искаме да го направя да е изродско оръжие. Дори някакви комбота, чакайте да видим. Меч, оръжие, гняв. Меч. 180 градуса, орбитално разсичане, комбо, вихър. Нещо по-лесно. Тя ще ги е вгарена. Добре, апгрейднах си комботата, което май не беше много оферта, но няма значение. Нещо за 300 душички няма ли? Добре, как те де? You've given the Grievous something to cry about. Well done. Тихо, бе. Сега... Сега. Къде сме? Насам. Добре. Не. Ауч. Я ще покажи пак. Аре. Смееш ли? Така си мислех. Го. А? Това пък как опуснах? Това опускам с мишката, дори не знаех. Добре, слез бе. Ой. Кво е това там? Света. Го. Тук плуваме, нали? Дъп. Ай. Ай. Сега, като имам и четирите такова... Дали не знам как се казват... Абе, че... Ух, тия ма се сипва, бе. Четирите части за това да имам постоянна изродска форма. Запазвам ли си постоянната изродска форма? Аре, бе, дебел. Аре, бе. Гледай го на едно. Такова не може да се качи. А, че си смотан. Виж го, бе. Сериозно ли си, аре, бе? Моля. Омага, побърквам се. Чакай, тук има... Не. Защо не се катериш, бе?
А! Ух! Добре, почнах да се плаша за малко. Там има нещо, мога ли да го... Чувствам се като Рамбо и Терминатор в едно. Но яко. Дей, я да видим какво има тука. The demons have learned to use them to a lesser degree. I can grant you a basic understanding of the chronospheres. It won't be much. Perhaps just enough to avoid the worms. Perhaps. Perhaps not. What in this life is certain, horseman? Other than our word. Е, сега стана боя. Хрономант. Война вече може да активира хроносфери и времето да забавя времето. Яко. Къде са тия хроносфери? Ау. Пасивни способности. Как го правя това? Кю. К. Вау. Това наистина се превръща в брутален турски сериал. Унищожи мрачният. Мрачният се намира на земя пълна с червей. Бе-бе-бе-бе-бе. Къде ми пише душите? Тука. Не. Къде пише колко души имам, бе? Искам да видя дали мога да напазарувам от това нещо. Я чакайте. Като за финал може да си купим нещо яко. От този. Мога ли да направя просто... Аха. А, горе има тако. Това не съм го... Съм го видял дори. Още един от тия късове. Които така и не разбрах защо се изчезват. Но... Да видим. О, имам 600 души. Рикоширащо острие. Кара хвърляне кръстошип да рикошира... Макчбе, измежду околните противници. Не звучи яко. Обратна посока WSD плюс това въртеливо разсичане в гръб. Метеорен удар. Space WSD плюс ляв аут дарява война способността да изпълнява установени движения във въздуха. Апъркът с меч. Мощен удар. Оръжия. Мисля да си апгрейдна меча. Добре, може да науча това и това. Всъщност да апгрейдна това. И да си взема това. И парите свършиха. Добре. Нови... Вау. Нови движения. Някакви яки. Ами, това ще е за този епизод. Я да видим. О, тук ще... Да, аз без да искам даже отцелих пътя. Тук ще стреляме. Ще си ми следващия, няма да ви харесал. Довиждане! Охо!